Започваме нов ден. Здравей! Ето тук отиваме сега да правим доставки, да изкараме пари, пачки, много, 40-50 лева. Ето тук съм паркирал колата. Ден трети на влоговите. Снимам се като психично болен и качвам в YouTube. Сам самичък чех се снима. Говори си сам се снима, сам си качва. От време на време снима чияка желязко, защото няма кой да снима. Ама е така. Ево чияка тук. Прави доставки, изкарва пари. Много пари изкарва. И така. Какво взимаш, бе, мен? Do you have 18F, mate, on the table? 18F, Uber. Още малко и приключвам. Сега е към 8 часа. Карам сега една доставка от Burger King. За 3-4 лева я карам. Няма трафик, ще я направя сега за 5-10 минути. Така. Ево е така този чик. Ево е така този чик чака. Няма доставки. Едва ме е направил тук 50-60 паунда. На мен ми е дало. Аз имам доставка. Само да се изгася колата и да отида да я взема. Няма код да лъжа, майна, отивам на Макдоналдс, майна. Няма код да лъжа. Отивам, майна, на Макдоналдс. Кажи, майна, кажи чао на хората, помахай с ръчичка.